Здравейте на всички и добре дошли. Както вече сте разбрали от заглавието и тъмнейла, знаете какво ще правим, но нека все пак да ви обясним. Общо взето реших да превърна старата ми стая в студио, в офис или просто място, което да ползвам само единствено за работа. Като цяло стаята не се ползва, то целият етаж не се използва, така че защо да не го направя? Защо го правя? Може би се чуете. Искам да стримвам една идея малко по-сериозно и по-често, както казах. Включвам се само да кажа много набързо, че този петък ще има 12 часов стрим, плюс кукинг стрим, т.е. 12 часа ще играем най-различни игри, ще гледаме някакви неща и по някое време ще готвим, така че ако не искате да го изпускате, има линк долу в описанието за Twitch, може да ми последвате, ще съм ви адски благодарен, ако дойдете, заповядайте. И общо след това е. Може да има нещо друго, по-интересно, не знам. Линка е долу в описанието. Целият етаж не се използва, в смисъл стаята, нали. Няма на кого да преча, няма кой на мен да пречи, така че защо не? Лошото е обаче, че има два минуса, като единия не е толкова минус, но и до там ще стигнем. Първият минус, който може да се окаже много сериозен проблем и като цяло всичко, което ще направя да не си е струвало, защото да трябва да го разваля, но както и да е. Когато стримвам и компютъра ми работи, става топ. Отделно ползвам някакво осветление, става още по-топ. Съответно, тук няма климатик. Аз не обичам да стримвам на отворени прозорци. Тоест, може да е малко топло, нали? И ще се наложи да ползвам някакъв вентилатор, който силно се надявам да ми върши работа и в същото време да не е някакво да се чува супер много на стрима, понеже даже в момента, докато снимам, ми става малко жега, тъй като е затворено навсякъде. Просто не обичам да снимам и да стримвам на каквото и да било отворено. Искам пълна тишина, нали? И като заговорихме за звук, може да има малко ехо, за което се извинявам, ама какво такова. Да, общо взето ще пробваме с вентилатор да видим дали ще издържа на жегата. Ако наистина е много топло, просто ще трябва да се върна на сетъпа при климатика. Но да кажем, че оправим проблема с жегата и не е нещо толкова кой знае зле. Идва втория минус, който, както вече казах, не е толкова минус, по-скоро е кофти, понеже това цялото нещо трябваше да се случи още в началото на лятото, когато се върнах от София. Вече малко сме 22 август. Нали така? Да. Няма да фокусира, в смисъл ако намаля и сото може, ама както е. Съответно, имам горе-долу месец и малко да ползвам помещението тук, като офис, студио, място за работа, както и да е, нали, преди да се върна в София. Тоест, ще направя нещо готино според мен и ще го ползвам супер кратко, но по-добре е да го направя, да стримвам, да кажем, един месец по-често и по-сериозно, отколкото изобщо да не стримвам. Така че, това са двата минуса, двата проблема, с които може да се срещнем. В смисъл, то може да има и други, но те са двата, за които се срещам. В смисъл, проблеми всяко едно време може да се срещнат. И понеже говоря супер много за стримване, може да ме последвате в twitch.tv/, има линк долу в описанието. Ще съм ви адски благодарен. Цъкаме някакви работи, гледаме някакви работи, така че линка е долу в описанието. А сега, нека да ви обясня какво ще се случва. Общо взето, имаме да изпълним няколко стъпки, които ни предстоят. Като стъпка номер 1 е да подредим стаята, понеже в момента изглежда по ето този начин, нали, тук е бюрото, тук има някакви неща, които трябва да се подредят и не се използват. Така че, да, трябва да се разчисти първо. След това следва стъпка номер 2, която е разместване. Какво точно искам да разместя? Както виждате, бюрото не е от
най-големите, нали, в смисъл. От там до ето тук. Като това дойде в последствие. Съответно, да кажем на ето това място и тук малкото, 3 монитора не е най-приятното нещо, нито за подреждане, нито за ползване. Тега водят. Нали, това са само мониторите. Като включим и компютъра, понеже си го държа на бюрото. Да. На това място тук сложно, много сложно. Не е невъзможно, но е сложно и неприятно за ползване, както казах. Затова какво правим? Това бюро, което виждате, отива там, на мястото на леглото. Съответно, бюрото и раклата се съединяват и става едно, нали? Сега, да, раклата е една идея малко по-висока, но не ще ползвам просто да си сложа компютъра, пак ще е по-добре отколкото нищо, нали? Както казах, леглото идва на мястото на бюрото и там става така доста хубаво място за 3 монитора и компютър. И понеже сега се загледах и ми стана носталгично, хората, които следят канала от по-рано и от начало, това място най-вероятно ви е познато като цяло, нали, в смисъл всичко това тук. Тук да кажем, че да почна. В смисъл, то не беше точно тук, но малко след началото вече бях тук и там, точно в този ъгъл беше първото ми видео с камера, мисъл Face Review. Бях точно там, в ъгъла на леглото. Не ме питайте как съм седял, просто беше неудобно, аз исках, нали, изчистен фон просто. И точно там в ъгъла. Face Review, да. Преди, не знам, повече от 4 години, може би 5-6 години, нещо такова, не съм сигурен кога точно съм го качил това видео, но да. Сега просто се загледах и се сетих, че беше там. Да, както и да е, отклоних се, нали, така малко носталгично. Продължаваме по план. Казах ви за разместването, в бюрото съединяваме с раклата. След това, както видяхте, има гринскрин. Гринскрин, който е хванат по мега шано начина. Може да погледнете, влиза в LED осветлението, самата пръчка, нали? И върху нея закачен гринскрина. Тук, както виждате, е хванат за гардероба. Съответно, след като преместим бюрото на мястото на леглото, гринскрина ще падне точно на бюрото и няма да мога да го ползвам. Тоест, трябва да сменим и мястото на зеления екран. Общо взето този прозорец, на този прозорец и ще го хванем просто на другата страна, за да мога да го ползвам. Общо взето той ще бъде ползван само за стримове и то докато играя, докато гледам нещо и реагирам, най-вероятно няма да го ползвам, не знам, не съм решил все още. Какво точно ще е, но това е стъпка номер 2. Стъпка номер 3 е естествено да се наредят целия сетъп. И стъпка номер 4 е да направим някаква декорация. Ето, представям си нещо на ето тази стена тук. Примерно един рафт някъде така, още един тук и някакви наредени неща. Примерно имам много албуми, мога да се наредя. Мога да си сложа клапата, понеже тя е в доста така видеа и стримове. Главно на стримове, да, винаги имам някаква клапа зад мен. Имам и един постер, който така не съм сложил все още никъде, а бих го сложил тук. Може би ще се върже. Да, това са 4 стъпки, като едва ли ще видите всички в това видео. Най-вероятно ще е на 2 части, не съм сигурен. Така че да се захващаме за работа с стъпка номер 1, а именно да подредим сегашното състояние на стаята. Айде, таймлапс!
голям проблем. Окей, да. Имаме много голям проблем. Както видяхте от таймлапса. Първо, човече ми е супер топло. Даже без да стримам, нали? Без да работи компютър и каквато и да е била техника. Както да е. Проблема е, че бюрото не влиза тук, между леглото и рахлата. А по принцип, ако бях мерил, трябваше да влезне. В смисъл, ако махна ето тази допълнителната част, която дойде в последствие, това ще влезне. И най-вероятно това ще направя, обаче проблема е ето тук. В момента нямам винтовер. Съответно сме възпрепятстване да продължим процеса. Пък и все още се чудя. Малката част е хубава, защото на нея си хващах микрофона. Иначе не съм сигурен. Мисля, че имаше къде. Да, трябва да мога да го фана. Но тук е по-добре. Раклата, нали, е много по-голяма, отколкото тази малката част. Така че ще я жертваме и ще видим какво ще стане. Обаче трябва да махна по някакъв начин дигите. Така че ще се видим, като измисля решение на проблема. И така, след известни мъки с цялото преместване, предполагам сте видяли на таймлапса, първо сам съм и бюрото е трудно за преместване, понеже тази отделната част не е стабилна, в смисъл самия крак, виждате в момента как е огънат и трябва да се мести. По принцип от двама човека, нали, е по-хубаво, или както аз го правих, местя малко, след това идвам, местя това, но както виждате, това вече е отделно. Успях да го махна по стария начин с тверка, понеже, както казах, нямам винтове в момента и да, стана ето това, няма да лъжа, изглежда малко странно, в смисъл, изобщо не съм свикнал по този начин да изглежда стаята. Да, сега тук трябва да се нареди сетъпа. Така, както вече разбрахме, бюрото няма да може да се ползва така както беше, нали, с ето тази помощна част, понеже за много малко не достига мястото и съответно урок, винаги мерете нещата преди да местите и да правите каквото и да било. Не съм много сигурен, имам някакъв спомен, че май бях измерил мястото тук. Възможно е да съм го мерил с рулетката на iPhone и да съм объркал нещо, обаче не съм сигурен изобщо дали го премерих. Да, съответно още един проблем, който изникна. Както виждате, няма пръчката за зеления екран. Ето е. Тук, но от тук до тук, на другата страна, не стига. Но това не е толкова голям проблем, понеже най-вероятно лесно ще се намери друга. Другия вариант е просто да ползвам стойка за green screen, която имам. Ама ще видим как ще ми е по-удобно. Сигурно с пръчката ще е много по-добре. Да. Както казах в началото на видеото, има два проблема, нали, два минуса, но съм готов за още проблеми, понеже, както видяхте, изникнаха и няма да се очудя, ако изникнат още. Проблема с жегата вече го усещам. Силно се надявам, когато си преместя сетъпа тук, който между другото не знам как ще се събере и как ще го наредя. Силно се надявам, когато го преместя тук, вентилатора да върши някаква работа. Ако не, всичко това ще е напразно. Няма да е точно напразно, понеже имам да правя 2 12-часови стрима. Още веднъж, линк за Twitch долу в описанието. Ще ги направя най-вероятно тук и тогава ще го преместя. Нали, ако казвам, ако ми е много топ, ще гледам поне да ги направя тях. Въпреки че 12 часа това ще е
много трудно. Най-вероятно ще се пресвечерта, не знам, нямам идея. Но да, да се върнем на сетъпа. Както виждате, раклата е доста по-висока от самото бюро и тук не знам как ще хвана 3 монитора. Възможно е, обаче няма да е много готино за ползване. Много се чуя дали да не си взема една стойка, понеже два от мониторите мога да ги хвана на стойка, съответно ще ги сложа, нали, единия пред мен, другия там, ще ги дигна нагоре и ще са наравно с третия монитор, който е стария и няма как да го сложа на стойка, дори да искам. Това е някакъв вариант, ама това вече ще го видим в последствие, когато почна да нареждам сетъпа, което ще е може би след 2-3 дена. За вас нямам идея кога. Най-вероятно поне една седмица след това видео или две. Може между първи епизод и втори да ви пусна друго видео, ако успея да го заснема и обработя до тогава. Да, смятам нареждането на сетъпа да остане за следващото видео, въпреки че това нямам идея колко е дълго към момента. Предполагам около 10, 12, максимум 15 минути е станало, не съм сигурен колко дълги са станали таймлапсовете и всичко останало, нали? Да, ако ви е харесало това видео, оставете палец нагоре и като цяло, нали, идеята за промяната на стаята и, нали, да се ползва за нещо полезно, не просто да се седи и да не се ползва. Също така може да напишете долу някакъв коментар какво мислите, ако имате някакви предложения за сетъпа, било то за декорация тук на тази стая, стена, понеже бюрото е тук, аз смятам камерата да седи някъде тук и съответно, ако не ползвам зеления екран, стената ще се вижда. Както виждате, така е малко скучно. Дори да сложа само един постер ще е по-добре, отколкото нищо. Да. Може да напишете долу в коментарите, ако имате някакви идеи, предложения, каквото и да е било, дали ви се струва интересна идеята, поредицата, така да кажем. В принцип това смятах да го включа към промяната, обаче по-скоро ще е някаква отделна поредица, не знам, с някакви 2-3 епизода, нещо такова, ако не го включа към промяната, нали? Да. Както казах, това ще е. Абонирайте се с камбанка, за да не изпускате следващите видеа, да видите как ще стане с наредения сетъп. И да, мерси, че гледахте. Айде! Много ми е топ, наистина. Сигурно се надявам, ако си сложа един вентилатор, да мога да стримам, защото много ми се стримва. Искам да правя контент. Тази жега не знам това как ще се случи.